41 глава на Премъдрост на Исус син Сирахов. О, смърт! Колко горчиво е да си спомня за тебе, човек, който спокойно си живее своите владения, човек без грижи, успял във всичко, който е все още здрав и се храни добре. О, смърт! Добра е твоята присъда за човек в лишения, изнемога, който е вече твърде стар, отрупан с всякакви грижи, останал без надежда и изгубил търпение. Не се бой от тази присъда на смъртта. Спомни си за своите предци и потомци. Това е присъда от Господ над всяка плът. Защо се отвръщаш от решението на Всевишния? Дали 10, 100 или 1000 години? В ада никой няма да ти търси сметка колко си живял. Амин!